Има моменти в живота ни, в които виждаме света за първи път. Когато откриваме света около нас, опитвайки се да го направим наш собствен свят. Има моменти, в които виждаме някого за първи път, а може би откриваме приятел. Може би един много специален приятел, който остава с нас, принадлежи на нас. Има моменти, в които трябва да вземем решения. Решения, които може да бъдат трудни. Когато виждаме величието за първи път, установяваме, че по-добрата ни половина ни липсва, когато сме сами. Може би това е моментът, когато получаваме втори шанс, за да разберем какво наистина желаем. От какво наистина имаме нужда. Да мислим за времената, в които всичко изглеждаше по-лесно. Може би това е моментът, когато времето минава толкова бързо покрай нас. Когато се замисляме за най-важните моменти от живота си, е добре да знаем, че сме ги видели ясно. Цайс, грижа за очите –